Здравей, аз съм Димитър. Първи курс съм в Електронския университет компютърни науки. Интересувам се от филми, игри, книги, нови технологии и от време на време от гейминг. Моята страст е силната. Мечтая за къща на брега. И ремейк на Макс Пейн. Като по телевизията. Момент. Ти позитивен човек ли си? Ти нямаш проблеми? Аз мога да ти помогна с това. Само от нас може да закупиш намръщената червена птица с устройство за качане. Закачи я в спалнята си и всяка сутрин ще получаваш една добра доза негативизъм. Но защо да спрем до там? Вземи също бялата, спечена птица, която можеш да сложиш в тоалетната си. Но защо да спрем до там? Вземи черната, дебела птица, за да я сложиш в офиса си, за да ти напомня на твоя шеф. Тези три птици, може би се чудиш, на каква цена ще получиш от нас. Не 50, не 20 лева. Тези птици се получават безплатно от нас. Само се обадете веднага. Да, точно така. Негативизма в живота ви е безплатен. Това беше като цяло мнението ми за по-голямата част от телевизията в момента. Накратко, пълни глупости. Надълго, пълни глупости. Това бях аз. Дано следващия път се видим на живо.